Това е последната част на Shein Haul Me, а именно продуктите на SheGlam, така че сега заедно ще изпробваме всички продукти, които съм си взела този път. Нямах абсолютно никакво търпение да изпробвам ето този праймер, който е с блър ефект и когато ти е лъщяща и мазна кожата, ти я заглажда, се носи с филтър. Този праймер в момента е супер вайрал и всичките големи мейкъп артисти го изпробват и си казват мнението, така че със сигурност се вълнувам да го изпробвам и аз. Така, това е едната страна и това е другата. Мисля, че може лесно да кажете коя страна има праймер и коя не. Наистина матира кожата. Тук все още няма нищо, докато отсам и на челото съм сложила. Добре. Мисля, че това е много добро попадение от праймер, който наистина матира. Ето така изглежда и кожата ми след нанасянето на фондиотена с този праймер отдолу, без да съм слагала матираща пудра. Ето така изглежда. Това е праймерът. Друго нещо, което си поръчах е ето този хайлайтер. Нека видим. Ще пробвам с тази четка. Добре. Харесва ми. Много трудно си намирам по принцип хайлайтери, защото никога не си харесвам цвета. Или са твърде златни, или са твърде сребърни, или твърде розови. Мисля, че това е перфектното комбо от и трите смесени в едно. И може би ще ми е любимия хайлайтер до момента. Сложих си съвсем малко молив на устните, за да можем да пробваме ето този балсам. И не, че нямам хиляди балсами в къщи, които едвам успявам да използвам, но си взех и още един. Нямаше как да не си го взема, като видях колко интересна е самата бутилчица. Вижте колко яко изглежда. Не съм имала такова до сега и просто исках да го изпробвам. Та нека видим как стои. Много хубаво мирише. Това е със сигурност едно от хубавите предимства. И наистина самата форма просто супер много ме кефи. И да, не е нищо особено само по себе си като гланц, но е със сигурност по атрактивен начин представено и ми харесва. Отново ви показвам хайлайтера, защото седи много естествено и I love it! След кратка пауза, в която ходих да ми направят ногтите, между другото, вижте ми новите Свети Валентин ногти. Продължаваме с следващият продукт на SheGlam и това е тази супер интересна палитра. Аз супер много харесвам сенки с по-нюд тонове, така че това е точно мой тип палитра. Добре, много са хубави и естествени тези сенки. Много ми харесват. Остана да пробваме и хайлайтер сенките. Ето тук в началото ще сложа. Блясъкът със сигурност е силна страна на SheGlam. И стиковете им, и цялостно сенките им винаги имат много блясък. Още едно нещо, което съм си взела, са тези балсами на SheGlam, които са тяхната запазна марка. Имат си четчица, ето отсам, която се издърпва. Взела съм си естествено по-кафеникъв оттенък. Вау! Ето така изглежда. Това, което най-много ми харесва естествено е опаковчицата и начинът на нанасяне. Иначе няма мирис на нищо, което е минус, защото аз много обичам да ми миришат хубаво, но пък е много удобно. Сега ще трябва да си махна гланца от устните, защото идва ред на последното нещо и това е глитър кита, Viral глитър кита на SheGlam. Имаме молив за устни, броканче с брокат и лепило за броката. Първо ще нанеса молива. Мисля все пак, освен молива, да сложа и леко червило отдолу за цвят. Слагаме от лепилото. Много съм разочарована, защото аз се вълнувах за този глитър кит, а се оказа скам. В смисъл, изобщо не блести. Няма никакъв брокат. Не си го взимайте. Не дейте.